Той събра първите мъже на България, които иначе трудно може да бъдат видяни заедно. Събра ги за последно. Николай Добрев, или Кольо Добрев, както го наричаха всички, е един от онези политици, които без съмнение може да бъдат наречени държавници. С решенията си направи възможен правилния избор за България, като постави българските интереси над личните си амбиции и тясно партийните цели. Спомнете си онези дни през януари и февруари 1997, когато бяхме на прага на гражданската война, когато имахме един безсилен кабинет и когато грешките можеха да струват много скъпо. А после на 4 февруари кандидат-премиерът Добрев пое отговорността да върне мандата за втори соцкабинет. Това стана ключа към така необходимото ни национално съгласие. Когато връщах премиерския мандат, не се чувствах нито спасител, нито предател, ще каже година по-късно Добрев. За разлика от мнозина, той нямаше усещане за мисия. Имаше съзнание за задачите, които непременно трябва да бъдат изпълнени. Беше един от малцината, които можеха с думи да обърнат конгресите на БСП. Но също така да има и волята да не се съобрази с решенията на партията си, когато върна мандата. Висок, небрежен, често рязък, непрекъснато с цигара средец в ръка, Добрев търсеше възможният компромис между политическите сили и между идейните течения в самата БСП. Понякога успяваше, понякога не. Но с усилията си се превърна в един от основните комуникатори на политическата класа. Може би защото рано беше разбрал, че времето се е променило и че са необходими нов политически тон и ново политическо поведение, които да отговарят на очакванията на хората. С насилие и терор не се решава нито един въпрос. И 10 януари не реши нито един въпрос на обикновения българин, нито един въпрос на обикновения протестиращ. И втория, според мен, е много важен извод, много важна поука. Това е, че 10 януари е един тревожен сигнал, едно тревожно предупреждение за всяка власт, независимо от нейният цвят. Тогава, когато се разминаваш с очакванията на твоите избиратели, когато загърбваш или си непоследователен в реформите, когато не уважаваш политическия опонент, държиш се високомерно с него, когато създаваш информационно затъмнение, те очаква тази съдба. Сега, когато държавата ни отново е изправена пред предизвикателства и имаме нужда от разум и адекватно политическо поведение, липсата на Николай Добрев тепърва ще се усеща особено остро. Той вярваше, че неговото поколение ще изведе България по нов път. И до последно се опитваше да търси правилните начини за това. И така вгради себе си в основите на новата българска държава. Поведението му добро, но не доброта е изградена, така да се каже, на нагаждането. Свободен в разговори с учители, спор с учители и спор, разбира се, не е така дребна тема, а тема, която засяга поведението, работата в училището. Колката извънредно много проявяваше интерес към книгите. Аз даже го смятам така и прекалена любов към книгите. Той имаше специален метод на четене. Характеризираше се с подчертаване на онова, което смята за най-важно и писмено въздържаваше на онова, с което не се съгласяваше в текста. След самите събития, той ги изживяваше извънредно много тежко, много силно ги изживяваше. Аз няма да прилагам сила срещу гладни и законно протестиращи хора. Макар че натиска сега е жесток. Няма да го знам къв. Но то ще излезе някой ден. Защото някой ден ние трябва да станем държава. Януарските събития през 1997 година са, може би, най-яркият пример за неговото отношение към професионализма в МВР, а и за него като професионалист, като държавник, като човек с огромна отговорност.
Малцина може би си спомнят, че тогава той беше номиниран за министър-председател и беше в отпуск. Независимо от това, той поддържаше постоянна връзка с всички нас и веднага след получаването на информацията за ескалиране на напрежението около парламента, отиде там, пое лично координацията и остана до край. Николай Добрев се прояви като човек с огромно чувство за лична отговорност, като човек, който в екстремната кризисна ситуация застана с името си, с лицето си и пое тежестта на задълженията си като министър на вътрешните работи и ги изпълни до край. В края на 96 и в началото на 97 година аз исках правителството на БСП да подаде оставка, защото бях убеден, че това ще отвори пътя пред България за едно ново развитие. И въпреки това трябва да кажа, че Бог да го прости, сега толкова години след смъртта му продължавам да оценявам неговата много мъжка, много национално отговорна и много категорична позиция по този въпрос. Но нека да кажа най-важното. Ако не беше Николай Добрев и неговата национално отговорна позиция, беше много вероятно да не стигнем до това, което направихме на 4 февруари. Дай Боже в България да имаме повече такива политически опоненти и повече такива ярки политически фигури. В едната папка беше състава на правителството. В другата папка беше отказа от мандат, мотивиран главно с 3 факта. Първият е факт, че не може да получим съгласие на политическите сили. Второ, че политическите сили отказаха заедно с нас да седнат и да направят антикризисна програма. И трето, че ставането на тази основа еднопартийно правителство няма да бъде достатъчно ефективно. И не може да изпълни тези реформи и да реши тези задачи, които живота поставя пред него. Той издърпа тази с правителството. Но ние поискаме след това да има консултативен съвет, да обсъдим ситуацията и заедно с него да вземем най-доброто за страната решение. Да се водим от тесногради партийни интереси, а да вземем решението, което е най-добро за страната. И мисля, че подписването на споразумението беше най-доброто решение. Всъщност във времето между 10 януари и 4 февруари си дадаха сеща 2 тенденции в българската политика. 2 тенденции, които винаги ги е имало. Едната е разрушителната. Тенденцията на конфронтацията, на идеологическото, на политическото противопоставяне. И другата е съзидателната, конструктивната тенденция. Тенденцията на диалога. Тенденцията на търсенето на повече консенсус, на максималното съгласие в управлението. Твърдя, че онова, което направихме с Кольо Добрев и израз, то ярко се вписва именно във втората тенденция в нашия политически живот. И ако България днес успява, сигурно има много обяснения, но едно от обясненията е именно в това, че в крайна сметка наделяха именно онези сили, които при всички обстоятелства, при цялата полемика, която е нормална за демократичния ни живот, винаги могат да намерят общото. Винаги могат да намерят това, което е национално значимо и което би могло да обедини политическите сили и гражданските структури. Много се надявам, че не само съвременниците, но и младите хора ще успеят да видят в онова, което стана около 4 февруари, един акт, който е достоен за поддържание в бъдещите политици, във всеки, който има намерение да се занимава с обществена дейност. Нека ме съдят, че България не се разви традиционния за Балканите сценарий. Нека ме съдят, че сега няма черни забратки, няма инвалиди, няма осъкатени. Нека ме съдят, че с една по-висока толерантност не позволих българина отново да бъде разделен с пропаст и тази пропаст да бъде кърва. Обвиняваха го в какво ли не.
И дано тези, които са го правили, аз знам, че Колю им е простил, днес да разбират, че той на практика спаси БСП като партия. Убеден съм, че ако не се беше случило това на 4 февруари, в момента БСП щеше да е една от своите близки партии в Източна Европа, която има 3-4-5% подкрепа, 10 депутати, но никога нямаше да бъде най-силната българска политическа партия, най-съвременната българска политическа партия. Един древногръцки поет беше казал: безумец е този, който иска с пръст слънцето да затъмни. Никой не може да унижи Българската социалистическа партия, да намали нейните електорални възможности, да я направи третостепенна политическа сила. Аз съм дълбоко убеден, че милионите симпатизанти и хиляди членове на нашата партия ще разберат този компромис, който, пак повтарям, беше в името на съгласието, разбирателството и гражданския мир в страната. Докладвах.